Здравейте, скъпи приятели! Днес, скъпи приятели, ще едно малко по-различно видео, което аз лично бих го кръстил 5 минутката на Георги, в която бих ви казвал нещо като daily vlog за това, което аз си мисля, за това, което всеки ден, правейки това, което правя, аз мисля и чувствам. И мога да кажа, че тези неща, както ще видите сега, са малко по-важни от това какво се случва точно по света. И нека всъщност да започна с това какво ме накара днес да ви говоря за това. До тук ме доведе една книга на Лев Толстой, която се казва Изповед. Ще ви напиша отдолу линк, къде можете да си купите тази книга. Но тази книга всъщност ме доведе до това наистина да, според мен, най-важната тема на нас сега е защо правим това, което правим, защо живеем, защо отглеждаме деца, тези от нас, които нямаме, защо ще ги отглеждаме. Или, иначе, приятели, важното, според мен, върху което ние трябва да се замисляме всеки ден, аз, разбира се, няма да ви дам решение, по-скоро ще ви дам подсказка за това, че даже не замисляйки се за това, а всъщност правейки важните за нас неща и всеки един ден наистина живеейки, ние трябва да имаме смисъл на това наше съществуване и този смисъл именно да прави живота ни красив, смислен. Аз искам да кажа за себе си, когато вие всички знаете, спряха моя канал, нещото, което заради което най-много ме болеше от това, е да не мога да ви кажа нещата, за които мисля, които са в сърцето ми. И сега много се радвам, че това отново може да се случва всеки ден. Така че благодаря ви за това, че оценявате това, което правя. От една страна аз го правя за себе си, защото то ми носи на мен именно този смисъл, за който сега ви говорех. Но от друга, то трябва да има смисъл и за много други хора, не само за мен, защото иначе, поне според мен, би било напълно самоцелно. И що се отнася до този канал, в който вие гледате това, аз мога да кажа, че доста мислих върху това какъв е смисъла и всъщност каква е крайната цел на всяко нещо и на този канал в случая. Но в случая крайна цел няма. Крайната цел е ние да можем всеки ден да се замисляме върху живота си, върху това какво ни се случва, върху доброто и злото в живота и по някакъв начин да се бориме с това зло вътре в нас и всичките му превъплъщения по света. И като говорим за това, гледанията за мен не са тази цел, към която аз се стремя. По-скоро се стремя към това да по някакъв начин вие да видите какво се случва наистина в живота, защото живота трябва да го живеем такъв какъвто е. Не да го захаросваме, не е както много мои колеги
се опитват по някакъв начин да го направят друг от този какъвто е. И всъщност важният въпрос, с който ние всеки ден трябва да си задаваме и с което ще завърша днес, ще продължа утре. Важният въпрос е защо ние правим това, което правим. И всъщност днес искам да ви задам този въпрос. Мислете си върху него и напишете ми кой каквото мисли. Така че, уважаеми приятели, това бяха кратките ми думи за днес. Ще се видим отново утре. И мога да ви благодаря само за това, че правите живота ми стойностен. До скоро, уважаеми приятели. Благодаря ви.